Така, първо благодаря, че сте тук и че всъщност получавам възможност да кажа, да споделя с вас неща, които са мои така заключения, прозрения да ги нарека за паневритмията, с надежда, разбира се, тези неща като се чуят, да се разберат, да се осъзнаят и това, разбира се, да доведе до подобряване на упражняването на паневритмия и съответно, нали, знаем значението на паневритмията до едно цялостно подобряване около нас. Сега по съвет на Диан ще започна с две думи за себе си, обаче не формално, ами във връзка с той, което имам да кажа. Нали, особеното е, че така, аз доста време бях дистанциран от братството. И защо го казвам? Защото тази дистанцираност от братството, не от учението, съвпадна точно с времето, когато започнато и което аз наричам теоретизация на паневритмията. Значи, аз съм учил паневритмия по времето, когато, нали, нямаше учебници, нямаше курсове, нямаше инструктори, нямаше сертификати, нямаше семинари, семинаристи. Нали, учеше се по един естествен начин, както се е учило по времето на учителя, нали, без всички тези учебници. Нямаше ги публикувани и тези източници, нали, на които се стъпва сега. Всъщност нямаше ги широко публикувани. Те, нали, някои от тях са били публикувани на времето, но не бяха достъпни или поне лесно достъпни, както е сега. Разбира се, такава ситуация от една страна е, дали, голям пропуск, който аз в бъдеще ще се опитам да наваксам там в някаква степен, но от друга страна може да бъде едно предимство, тъй като дава един по-различен поглед върху паневритмията такава, каквато е днес, нали, като практика, която наблюдавам тук от една година насам и ми правят впечатление някои неща, които смятам, че на хората, които са въвлечени в тази теоретизация от години, знаете, там има и разни такива противоборства, школи и така нататък, нали, нормално е, закономерно е, не го казвам осъдително, те да пропуснат някои неща, за разлика, нали, от човека в мен, който не е въвлечен в тази теоретизация, най-общо казано. Аз, нали, разбирам, че всеки от нас, особено тук, които сме, се вълнува за него паневритмията, нали, е едно вълнуващо явление, най-различни неща, цял космос се разкрива пред всеки, който се докосне до нея и той е очарован и, нали, получава се образно казано подобно, както сега американци, нали, този новия телескоп, който го изкараха в космоса, се разкрива един нов очарователен космос. И искам да кажа, че това е, нали, съвсем закономерно, разбираемо, приветствано от мене, но струва ми се, че се пропущат основни неща, когато така сме в този поток. И аз искам да се върна съвсем към началата, към основите на паневритмията, да ги осмислим, като ми се струва, че на една нова основа, нали, може да се даде един нов тласък в, както в самото игране, така и в преподаването, така и в организацията на нещата. И наистина, така съм си, някои неща съм си отбелязал. Ще започна съвсем от началото, от мястото, на което се играе паневритмията. Сега аз нямам тук амбицията, като излизам пред вас, за нещо, нали, системно, последователно, изчерпателно. Сондирам някои идеи, нали, които ако получат отзвук, подигнат въпроси, получат подкрепа, нали, могат да бъдат разработени в последствие, дали от мене, дали от други, нали, последователно, изчерпателно, системно, там както нещата би трябвало да станат. Сега просто е едно споделяне, да видим каква реакция ще е. Само ще ги маркирам нещата, така да видя, нали, как ще бъдат посрещнати. Сега, понеже ще се върна към, както казах, към началото и към основите, нещата ще ви прозвучат познато и даже, нали, малко очудващо, че ще се занимавам с тях. Но аз се надявам познатите неща да бъдат осъзнати
Нали, познатите неща да бъдат осъзнати. Мога и само до тук да приключа, но мога и да добавя, че да бъдат осъзнати и по-обширно, и по-задълбочено. Знаем, нали, от беседи, и от Библията, четем, знаем, обаче в един момент казваме, а, чакай бе, то тук не било точно тъй, нали, имало други неща. И се надявам по този начин да успея да ви говоря за познатите ви неща. Така, понеже казахме основата, началото, мястото на игрането на паневритмията. Сега ще започна с една малко изненадваща за вас аналогия, която визира значението на мястото. Космодрумът на Европейската космическа агенция се намира в Куру, Нова Гвиана. Това е в Латинска Америка, на север, една територия там, не знам с какъв политически статут, е някаква бивша колония френска, под френско управление. Намира се на север от Бразилия и характерно за нея е, че е на 500 км от екватора. Сега, това място, това местоположение дава възможност, нали, очудващо, така леко шокиращо, за който не е запознат, една и съща ракета с един и същи двигател да изнася два пъти по-тежки товари в орбита, отколкото изстреляно от друг космодром. Обяснението е просто, нали, Земята е сплесната на екватора, по-голяма е центробежната сила и началната скорост е по-голяма. Ако същата ракета със същия товар, тя не може да се изстреля със същия товар от по-северен космодром, нали, защото там условията са други. Най-северният космодром е руски, Плесец, там пък най-ефтино се изстрелва товари в полярна орбита, нали, около полярния кръг се въртят там. Сега, знаете, че не случайно, тук ще приключа с аналогията, се избира и място на атомни централи, да не е сеизмич на зоната, да е близо до вода във връзка с... Изобщо, нали, тези съоръжения си изискват един подбор, който повишава резултатността им, видяхте, до два пъти включително. Сега, аз правя аналогия с паневритмията, което е едно много по-сложно и много по-важно за нашия живот съоръжение, макар че е психическо, нали, не е на физическо поле, но това е едно невъобразимо голямо съоръжение, особено ако вземем предвид, че всички паневритми в глобален план, те са в края на краища системно свързани, те са една голяма паневритмия, независимо на кой край на света, през астрала, през ноосферата, през по-висшите светове съществуват тези невидими връзки и всичко е едно цяло в последна сметка. Още повече всички тук сме наясно, че, нали, паневритмията, която ние играем, е свързана пък с, нали, небесната паневритмия. И в този смисъл, нали, ние и знаем какво е огромно значението на паневритмията за бъдещето на човечество. Във всеки случай много по-голямо, отколкото на космодрумите и атомните централи, нали? И ние в тая аналогия трябва да бъдем не по-малко, а повече загрижени, грижливи към избора на място, където ще играем. Една оптимизация на избора на място на всички тези сигурно хиляди места, където се играе паневритмия по света и у нас, нали, ще оптимизира целият този огромен глобален и космически процес в посока на една много по-голяма, ако те продължавам да се изразявам в сила на тази аналогия, продуктивност. Тоест резултатите от паневритмията ще бъдат много по-големи с един прецизиран, оптимизиран избор на място, където се играе. Сега, как се избира мястото, имам четири източника, на които така се осланям. Нали, един е ясен, текста на паневритмията, тук всички са запознати, макар че ще актуализирам малкото текст, който дава така податки да употребя този русизъм. Нали, за какво място визира текста на паневритмията. На второ място за ориентирни служат местата, където е играно по време на учителя. Разбира се, на Изгрева, знаем, на Рила, там по езерата, Елбур, Махабур, чистотата.
Също така, нали, може да вземем предвид и местата в провинцията, така да се изразя с тая дума. Нали, тук, както е във Варна купено, е с благословията на учителя, т.е. е избрано, за да се играе паневритмия. Тук в Айтос по времето на учителя е придобито мястото също. Нали, и ще видите, че тези места съвпадат си с текста и с всичките други нали, неща, които, от които източници очертаваме образа на идеалната паневритмия, където после всеки този образ локално може да си го оптимизира за своите условия, разбира се. Един източник за очертаване, нали, на оптималното място за играние на паневритмия е също нейното предназначение. То предявява изисквания към мястото, на което се играе. И ще приведа така аргументи, основания също от простата логика, безспорната логика и безспорните наблюдения. Като казвам безспорни, нали, имам предвид все пак, че тук в братството сме царе на оспорването и ако никой не оспори нищо, значи наистина логиката и наблюденията са безспорни. Сега за 15 секунди те са съвсем кратки текстовите, които дават податки към място на паневритмията. Вие дори ги знаете, но сега ще ги актуализирам за съвсем кратко време. Ето в 6-то упражнение отваряне и 8-мо пляскане, един и същи стих, бодро играем по росни треви и цветя. 11 е вера, слънцето грей, гали слъчи, цветенца и треви и нас, на ранина възторжено играем ни, въздух благодат, птички хвъркат весело над нас, природата сияе цяла в красота. Не се знае дали го няма. Ще говорим и по въздуха. Така, я да видя, тук нещо се обърках аз отзад. Росна тревица блеснала в елмаз, цветята леят аромат. 13 такане, цветенцата аромат сладостен пиле, птичките в небесна шир, чурлюка пеят. 18 красота, 19 подвижност, бистро изворче шурти. 22 запознаване, росни ливадите, свежи поляните. И тук последни две упражнения, стъпка по стъпка, цветята охаят, зреят по две, всичко расте живее, радва се целия мир, въздух дишам аромат, вредом чудна красота, извори блика, чиста вода, бистра роса, всяко листо с брилянт краси. И последно на ранина, кой на ранина става да играе по зелената трева и на бистрата роса. Сега текста, нали, определено на първо място показва, че на тревата се играе паневритмия, нали, тук имаме пълен консенсус, че място, че паневритмия се играе на трева. Нали? Това никой не го оспорва, вярвам, до тук. Имаме рядък братски консенсус. Моля? София играят на чакъл. Сега, те къде играят е друг въпрос. Да, ние ще кажем кой къде играе, но сега говорим кой къде трябва да играе. Така, но до тук смятам, че дори и те, с които играят на чакъл, се съгласяват, че, нали, трябва да се играе на трева. Няма противоречия. Я? Добре, ще ги чуя. Ще ги чуя. Не, има смисъл. Много ми е интересно. Не мога да си го въобразя. Ими, добре, значи ще ми е интересно. Я ще науча нещо, да. Ами... Да, аз казах, че ще ми е интересно да чуя такива, нали, братски несъгласия. Да. Така, значи, добре, поне тук в такъв случай сме съгласни, че върху трева се играе. Нали, другото, което става ясно, че това е една поляна сред природата. Също смятам, че, нали, птички, извори, ливади, поляни, това са неща сред природата, нали, не са в населените места, в село, в град и така нататък. Така, нали, казахме, че на трева, не е по камъняци, на асфал, чакъл, сгория, плошници, цементи, бетони, стадиони и други такива устроени места и настилки. Нещо за морски градина. Пиши. Ще стигнем и до морската градина. Пиши и за морската градина. Сега, другото, което, нали, е очевидно, има го и в текста, това, че поляната е огряна от слънцето. Нали, то самия факт, че едната част от упражненията се казва слънчеви лъчи, нали, че пентаграма там в текста е, ето вече, идем ни
светозарни лъчи. Мисля, че и той не е дискутируемо, че това е, тази поляна е огряна от Слънцето. Сега, до тук са общо взето безспорните неща, макар че, нали, разбрахме, че има е, нали, да, но така. Сега са, според както е се играло на изгрева, нали, според елементарната логика, това са места, които са близо до, местата за паневритмия са близо до населените места, нали, те не са отдалечени на десетки и стотици километри, трябва да е достъпно мястото за тези, нали... Абе, не е само по-възрастни, е по-младите, ако е на 50 км, нали, сутрин не можеш да отидеш да играеш, да се върнеш, трябва да е някакво оптимално разстояние, което да можеш да отидеш. 10 лева с такси, кажи. Сега, ако, нали, по съвременни мерки го уточняваме, може би и така да е. Сега нещо, което, нали, пак изглежда така елементарно, но ще видите, че практиката не го потвърждава, че е толкова елементарно, е, че тази поляна е равна, нали, не е наклонена. Нали, поляната си е равна също, това трябва да го уточним. Но до тук тези неща са доста очевидни. Сега, не е в населените места паневритмията. Искам да кажа, да обърна внимание по-скоро, аз казах, че няма да кажа нещо ново, ще обърна внимание на някои неща и ще направя някои изводи, че паневритмията е наследник на древните мистерийни танци. Нали, мистерия, доколкото се спомням, нали, от много дан съм го чел, в последна сметка е някаква тайна. Тоест, това са били тайни само за посветени танци. Значи, като наследник на тези мистерии, конкретно танци, нали, защото той има най-различни мистерии, паневритмията не би трябвало да се играе публично. Сега, има един такъв момент, нали, че в новата епоха, която, нали, Христос бележи с неговото разпятие, знаете повечето и от Библията, и от Розенкройцерите, които са чели, че в момента, в когато Христос предава Богу дух, завесата на храма се раздира. Така е описано в Евангелието. Сега Розенкройцерите го тълкуват и мислят, че очевидно, че, нали, това е, символизира, че в новата епоха вече мистериите ще бъдат открити за всички. Няма да са като древноегипетските мистерии, да минаваш през изпити, нали, строги изпити там, доколкото знам, Сократ с десетки години е бил изпитван и чакал посвещение. Изобщо и в древна Индия, старите школи там много единици са приемали и то след големи изпити, и то си има основания за това нещо, но това е старата епоха. В новата епоха, нали, вече мистериите са достъпни за всички. Обаче, нека да не бъркаме това, че мистериите са достъпни за всички, че мистериите излизат от Светая Светих и се изнасят на Мегдана, на площада, нали, като марионетен театър или като каквото и да е зрелище и позорище. Не. Мистериите са си на мястото, в храма, но те вече са достъпни. В този смисъл искам, нали, да изкажа моето мнение, че наистина и по тази причина мястото на паневритмията не е в населените места, в никакъв случай. Да играеш паневритмия изобщо, каквито и да е окултни, мистерийни дейности да извършваш в населените места, това значи на първо място да не ги оценяваш по достоинство. Никой не изнася нещо, което цени, така на Мегдана, на всеослужение, на пазара, сред хора. Никой, нали, разумен човек не хвърля бисери на свинете. Сега не искам да обиждам никого, но, нали, символът е, че ако го поднасяш на хора, които не го ценят, самия ти не го оценяваш правилно.
Аз разбирам, нали, в тази посока, че много хора така, нормално с които влизат в брасното, особено само през паневритмията, се водят по тази светска инерция да пропагандират това, което е тяхно верою. Нали, но това е светски уклон, светско влияние, което няма място в окултните школи. Пропагандата, нали, тук е една много голяма скоба за пропагандата на учението. Ще си позволя само 2-3 изречения, защото все пак, нали, засягаме и паневритмията във връзка с пропагандата. Ще почна от там, че учителя казва, нали, че словото не трябва да се превежда на чужди езици, чужденците трябва да научат български. Как ще ги привлечем, примерно в тази ситуация, да научат български? Единственото нещо е да приложим учението и да дадем резултати, социално значими, видими социални, и те да се заинтересуват, абе как така, нали? И по същия начин паневритмията и изобщо учението няма практически моралното право да го пропагандираме, да го разпространяваме по друг начин, освен чрез резултатите, които бихме дали, чрез приложението му най-вече върху самите себе си. И всяко такова пропагандно изнасяне на паневритмията в населените места за мен е, нали, признак, че хората, нали, не оценяват в по нейното достоинство. Сега, за да обобщя той, което казах за място на паневритмията, нали, нямам, разбира се, намерение да казвам на кого, кой да, какво да прави, но като един образ само ще кажа, ако всичките тези параметри, които изборих, които очертават според мене идеалното място на паневритмията, нали, че това е затревена поляна, че е равна, че е слънчева, че е извън населеното място, че е близо до населеното място и така нататък, сложим една точка, по шестобалната система ние може да, нали, да оценим всяко място по един от тези параметри. Има такова, няма такова, има такова, няма такова и се получава 6-4, нали, в зависимост от мястото. Сега, нали, нещата звучат познати и аз ви казах, че ще се опитам да ви накарам да ги осъзнаете по друг начин, но искам да видите както звучат лесни и познати нещата, какви големи разминания. Той е правилно, кой каза, че на чекъл се играе в София. В началото Емо каза да. Значи, както звучат познати, ясни и безспорни, така в София се играе на чекъл и сред гората на сянка. Не е слънчева поляна, а на чекъл в гората. Сега, аз разбирам, там случай е такъв, че най-вероятно по времето на комунизма са съкрили да не са на навидяло, защото са били преследвани. Но комунизма свърши преди 30 години и става малко като тези японските войници, дето продължават да водят Втората световна война, без да са разбрали, че тя е свършила. Нали? И там се продължава да се играе в гората. Подобно е станало и на Рила, между другото, че лагера се е качил в Хръсталаците, защото са ги преследвали. На времето, когато учителя е бил там, най-високо в лагера е била палатката на учителя, всички я знаем къде е била. 70-те и 200 пала надолу е бил магазина на Николай Дойнов. Под него е била палатката на Лучев и оттам надолу са били всички палатки около езерото. Горе е нямало хора, горе е било както трябва да бъде за храм, за Светая Светих, чисто и действено, както, нали, Моисей се качил на планината, за да вземе скрижалите. Никой само за молитва са се качвали. Нямало е туалетни, нямало е кухни, нямало е палатки, нямало е нищо. Там е било една действена природа от създаването си до момента, до който ги е. Нали, такива искам да кажа, че пак искам да обърна внимание на основни неща, които ги знаем, но не са, нали, в съответствие с реалността. И по същия начин, нали, сега без да искам да критикувам никого, но ще го дам примера за по-ясно осъзнаване. Брат Наско от Шумен, всички го уважаваме, познаваме, нали, отдавнашен брат, отдаден брат с много заслуги. Но в последна сметка аз съм шокиран. Отиваме
на събор в Мадара, където очевидно Мадара е отлично място за игране на паневритмия. Нали? Мадарското плато, след природата, слънчево, равно, требност, отличен 6 за мястото. И отиваме да играем в Нови пазар на стадиона. Нали? И аз го питам, нали, да видя, да видя дали ще се смути. Викам, другия път сме на гарата в Каспичан. Нали? Не ми реагира човека, не разбра какво му казвам. Сега нищо да го критикувам, но е доста така очебиен пример, за да ни го дам. Нали, подвежда на той, че на стадиона има равна трева. Но това нито е сред природата, нито птички, нито, нито реки. Сега, мотивите са най-различни. Значи с най-различни мотиви може да отидем на неподходящо място. Път е камада, нали, знаете, е покрит с добри намерения. Гледах по, там по Фейсбука, в Пловдив, нали, на Плочник се играе сега. Да. Сега тази трева, която тя не е случайна, учителя дава на поляна да се играе. Нали? Това са космически енергии, които вървят по съвсем различен начин. Тревата, учителя казва, това е, нали, растението, което расте най-високо в планината. Нали? Това е духовност. Това е съответствие на духовните хора. Нали? Той казва долу, дъбовите са банкерите, за вас няма място под тяхната сянка. Нали? За вас, ви тук дишате свободно. Сега перефразирам само, нали, предавам смисъла. И, нали, тази трева, която расте най-нависоко, тя провежда най-подходящо токовите на паневритмията. Всякаква друга настилка, нали, препятства това. Тази динамика, нали, енергийно-психическа динамика. Ами, добре, ще приключа, макар че, нали, това може да се обсъжда. Много ще приключа за мястото. За, нали, имам... Моля? За часа на започване. Ами часа и той е толкова безспорен и очевиден, но аз лично, нали, понеже различни мотиви за избор са изтъкват, нали, като удобство, ще кажа, че сигурно най-удобният час е 16 часа след обяд. Най-удобният говорим. Ако говорим за удобство, най-удобният час е 16 часа. Е, добре, за тези, които не са за работа. За тези, които са на работа, нали? Да, има друг удобен час, има друго удобно място, няма да го споменаваме, нали, него. Но... До тук ще приключа с избора на място и важността на мястото, където се играе паневритмия. Нали, ви казвам с надежда това да се възприеме, местата да се коригират и резултатността от нашите усилия в нашето влагане в паневритмията да има по-добри резултати, защото за всички е очевидно, че не сме на нивото на очакванията, на мисията, на отговорността и трябва, нали, да се оглеждаме по всякакъв начин, да се опитваме то и нещо да го променим. Знаете, че за съжаление на този етап българския народ е притча между езичниците, киване с глава между народите и то не е без връзка с дейността на, с нашата дейност и в частност с игрането ни на паневритмия. Но разбира се, не съм песимист, оптимист съм и зато и съм тук, защото се надявам, нали, и с моите усилия нещата да се променят на по-добро. Ами, ако искате един-два въпроса само на този етап някой, ако нещо, ще ми бъде интересно наистина къде, ще го подминем, ще го подминем. Именно, аз за това и говоря, да. Значи, след това и говоря за оптимизация. Ние да имаме идеала, да сме наясно с него, пък вече на локално ще си го оптимизираме, нали, според условията. Не казвам, че сега който не играе по идеалното, нали, е комунист, примерно, или нещо там, някаква друга глупост. Само една секунда, че нещо важно пропуснах от това, което имах намерение да кажа. Това мое осъзнаване за нуждата от осъзнаване на мястото, където се играе паневритмия, ми дойде на мусала. Аз и преди това съм играл много пъти на мусала, но
Този път, сега за себе си видях, не ви го налагам, само споделям с вас. Видях, че не е там място да се играе и ми направи така в паметта си, нали, осъзнах, че няма спомени по времето на учителя там да е играно паневритмия на мусала. На мусала, нали, прозрях, че паневритмия се играе на един камъняк, обърнат на запад, на сянка сутринта, и с едни ръкавици двойни, с едни сополи тука, с едни примръзнали крака, нали, което този път стана очевидно за мен, че сме далеч от паневритмията там. Сега, нали, напомпени сме с въодушевението, че го играем на високо, но ако си дадем сметка, нали, защото в два последователни, не един път играхме долу при хижата, един път горе на мусала, долу стана разкошна паневритмия, макар че бяхме по-малко хора, но там е мястото, до езерото, на полянката, на Слънчевото. И просто давам още един пример, как уж знаем къде трябва да играем, пък правим големи несъобразности всъщност, нали, действаме много несъобразно на реалността, включително на мусала. И аз за първи път го осъзнах, оттам ми дойде цялата идея, се замислих. Нали, събраха ми са там и други неща, как казах ви за Мадара. Нали, тук отдавна имам резерви към морската градина. Нали, исках... Кой определя мястото, където се играе? Ами, обективността... Музикантите, защо не ги питате? Кой? Музикантите. Не, би трябвало да е общо... Би трябвало да е общо. Моля? Фактор ли са в... Според мен би трябвало да е общо определението на мястото, не е, нали... Според мен те са най-големия фактор. Ами не, те може реално да се налагат, но не би трябвало да са фактор. Нали? Би трябвало да е фактор обективността. Между другото, ако трябва да пиша на Варненското място оценката, бих писал, нали, с един малък минус, защото вече не е сигурно, че сме край града, нали, тук с тези чукови, с тези аглушлайфи. Вече за в бъдеще трябва да гледам и нещо край града наистина. Имаме и ни 4 декара от гората. А да видим сутрин как сестрите ще се качат до гората. Ем, че много хубаво ще се качат, както са ходили на времето на изгрева от София, те ще се качат. И за тях на полза ще бъде, и за паневритмията, и за всички. Но това сега, нали, в конкретности да не влизаме, само ги използваме за изясняване на принципа на общото, което исках да кажа. А я кажи нещо за морето, за пясъка. Сега, присъстващите правят изключение. Присъстващите правят изключение. За водата. Те са достатъчно умни да си направят изводите. Нали, вижте, аз разбирам, че е експеримент. Нали? Няма лошо, ни като сме запознати с принципите, всеки ще направи компромис разумен или ще направи опит някъде. Но трябва да сме наясно с принципите, нали? Не сега да сме фанатични, дай то да го изчакаме, да го набием, защото играл еди къде си, нали? Примерно. Да си изясним принципите, пък после всеки си носи отговорността, нали? Всеки. Принцип, който редовно се нарушава. Любителите на принципите, ще им кажа какъв принцип е. Как, извинявай ни? За любителите на принципите. Да. Построява се кръга на паневритмията. Аз го определям като неръкотворен храм. Паневритмията е един неръкотворен храм. Тя се построява, случва се свещено действие и след това е няма. Има на много места в България. Тя се построява. Определени духовни сили се вливат в този храм. Отдолу нагоре, отгоре надолу. И след това изчезва, като че не е бил. Затова го наричам неръкотворен. Аз не съм сигурен, че изчезва обаче. Не, само вмятвам. Това е мое виждане. Да бе, ясно, да. Така. И ние се строяваме в кръга, правим молитва, призоваваме съществата, надяваме се, че някакви същества, като сме ги призовали,
спали, сме казали молитва и сме кръгла, все пак те някакви същества откликват. Започва. Ако по време на свещено действие, когато сме призовали същества, има говор, забележки, изгонване на някой, защото нещо не прави както трябва, то тогава ние нарушаваме принципа. Да. Всяко говорене, това е динамична медитация, може да се нарече. По време на медитация, всякакво действие извън свещено действието, извън това, което се случва, нарушава процеса духовно. Така го виждам. Така, ако нали, няма нещо по мястото на паневритмията, имам да кажа, нали, във връзка с други въпроси, които следващия въпрос съм нарекал основни елементи на паневритмията. Я да си видя само бележките. След като нали, сме определили мястото на паневритмията, нали, искам да обърна внимание пак по други така основни неща, да се опитаме да ги осъзнаем и да сме в съответствие с реалността, което съм нарекал основни елементи по паневритмията. Такъв въпрос искам да поставя. Ще започна пак с една аналогия. Подобно и на предната част. Градовете са изградени върху една тъй наречена инфраструктура. Че ми пече в очите малко. Това на първо място нали, са пътища, комуникации, канализация, водоснабдяване. Инфраструктура, инфра значи под, отдолу. Значи, тя не се вижда, но без нея града не може да съществува. Без нея града е мъртъв. То може да има красиви къщи, но без инфраструктурата не може да съществува. В същата такава строителна аналогия, значи, когато строим къща, имаме основи и носеща конструкция. Знаете сега как ги строят? С едни железобетонни колони, с едни железобетонни плочи и после вече се добавят всички други познати неща. Нали, имаме една носеща конструкция. Нали, една основа, една носеща конструкция, една инфраструктура. Кои са аналогичните елементи на паневритмията? Кои елементи в паневритмията са основни? Нали? И всъщност въпросът, който аз искам да поставя е кой е критерия за основност на един елемент? Защото паневритмията е много елементна. Кои са основните елементи искам да отделим в паневритмията? И то не за друго, ами защото ние на този етап едва ли имаме съзнанието да балансираме абсолютно всички елементи и особено пък за начинаещите, които са в паневритмията, е необходимо те да знаят кое е основно, кое е второстепенно, за да могат нали, с по-голяма полза за себе си и за другите, с по-голяма продуктивност, ако пак те употребят думата, да упражняват паневритмията. Началният етап, пък той мисля, че този начален етап доста дълго продължава, когато не можем да хармонизираме и балансираме цялото това многообразие нали, на всички нива, холистично така да се изразя, нали, и на психически, и на физически, и да се съобразяваме с другите. И затова за мен е много важно, което има и методическо значение, т.е. правилно да се преподава паневритмията, да се отделят основните елементи. Добре, кой е, нали, задавам въпроса, кой е критерия за основност на един елемент? Да. И понеже не очаквам отговор, ще ви кажа. Ясно. Добре, ама кое определя един елемент като основен? Кое го определя? Самата дума принцип не значи основен. Да, така е. Обаче той, че... Не, аз говоря за елементи, не за принципи. Елементи на паневритмията. Принципите... Говориш за основи. Да. Добре.
Много са. Кои от тях са основни? Брой, че някои елементи. Не, аз ще кажа критерия според мен е за основност. На... С които не може да съществува. Които са този, тази конструкция, носещата на паневритмията. Значи, предлагам, а мястото го казахме, вече почнахме да слагаме основите. Мястото го избрахме, сега слагаме основите и правим носещата конструкция. А, значи, аз предлагам такъв критерий, колко, нали, той е доста прост, така малко сепващ въпрос, колко често един елемент се повтаря по време на паневритмията. Защото има някои елементи еднократно се повтарят, примерно е този елемент еднократно са. Има елементи, които се повтарят много по-често и те де-факто изнасят тежестта на паневритмията. Те носят паневритмията, а другото са украшения, ако продължа с строителните аналогии, нали, разни корнизи, фризови и така нататък, нали, финтифлюшки. А това са носещи елементи. Колкото по-често се повтаря, толкова с повече се натрупва неговото значение, толкова с по-голяма тежест носи този елемент. Сега, преминавам нататък тук директно. Давам пример. Един от тези най-често повтарящи се елементи, това е крачката. Почти на всеки так, с съвсем малки изключения там при скачане и някои други упражнения, не крачим. Това е един от най-често повтарящите се елементи, крачката. И ако, нали, ще покажа малко, ако ние крачим съответстващо на паневритмията на реалността, това създава една много здрава основа за игрането на паневритмията. Аз съм виждал най-различни крачки и ви сте виждали. Сега ще обърна внимание, за да съм по-ясен. Нали, има е такива крачки, има такива крачки, има е такава крачка, една тук характерна за Варненското братство. Крачка, чапла, нали, както те с бойните. Бойните изкуства, знаете, всеки майстор си има движение, един, нали, пияната тояга, другия не знам, който тук си имаме, пък, нали, крачка на чапла. Според мен крачката, естествената крачка и всичко естествено трябва да бъде без излишни движения, по най-малкото съпротивление, по най-късата линия и ще си позволя да покажа моето мнение за крачка. Тя, нали, е умерено голяма, нито малка, нито голяма. И с... сега за мен е неприемливо като крачка. Едно излишно движение, нали, движи се по земята крака. И аз много няма се разпростирам, аз само маркирам основните елементи. Един от тях е крачката, но понеже спряхме на крачката и понеже е важна, ще се спре на нея. И тук сега ще направя една съвсем малка скоба, защото следващия ми въпрос е микроелементи. А един от микроелементите е едно такова положение на петата при всяка крачка, леко навътре. Ако вие го опитате, този микроелемент, убеден съм, че ще усетите колко се променя енергията, която се движи отдолу нагоре. Само с едно леко завъртане на петата навътре. Не случайно балетистки там, гимнастички с такава крачка ходят. Така ли? Да. Не случайно е наложена тая крачка с петата леко на... Да, значи той има връзка с това, че палеца е водещ, божественото, нали? По съответствие с ръката, както палеца е израз на божественото, така, тук е и палеца на кръка, нали? Втори, трети пръст, връщаме кръка, да. Именно, именно. Но сега неща... Ами, значи крачката, първо, че няма такова дигане според мен, естественото е така. Естествено така. И второ, че едно леко завъртане на петата, искам, който желая, да опита. Е, навътре. Сега, аз стои го споделям като микроелемент, после ще се спра по принцип на микроелементите. Сега говоря, връщам се, говоря за крачката, като... Сега ще стигнем до там. Сега да се върнем, говоря за... Крачката като основен елемент на паневритмията, който се повтаря на всеки такт, с малки изключения, казахме. И по този начин нейното значение се натрупва и ако тя е правилна или неправилна, нали, в двете посоки се натрупва. Той се знае от, нали, тези, които от по-дълго време му упражняват паневритмията и са по-будни, не е някакво откритие. Нали, така. Друг основен елемент, който много често
по-често от крачката се повтаря, нали, малко става тук абсурдно, че се повтаря, е телодържанието. Вие го знаете. Разбира се, аз само обръщам, давам примери за основни елементи, нямам намерение да изчерпвам въпроса. Искам само да обърна, че внимание, че методически трябва да се отделят основните елементи. И виж, се убедите накрая защо е необходимо, ако имате търпение. Сега няма да го коментирам телодържанието. Ясно е, нали, че тялото трябва да е изправено, там да е, мускулите да не са пренапрегнати, нито отпуснати. Важен елемент е брадичката, нали, да е вдигната, погледа да е напред, а не е надолу. Моите наблюдения са, че 80% и нагоре от братята и сестрите играят с поглед забит в земята. Нали? Той става като малко отначало, когато си нов, нали, внимаваш за крачки, за крака и става малко навик и природа, но изключения са хората, които играят с вдигната глава и с поглед напред. Може би не повече от 10% са. А учителя колко е говорил, нали, за този поглед земята, който нас свързва с съвсем други сили, съвсем различно е настроението. Настроението ти се променя, когато погледнеш към небето, напред, нагоре, то е оптимизъм и светлина и много неща. Значи, вижте, до тук станаха крачката, телодържанието, брадичката, погледа, нали? Няма да изчерпвам, само създавам идея за основни елементи. Ако добавим облеклото, нали, облеклото е, то е елемент от паневритмията. Сега не може ще има и засегнати, сигурно с шорти, с 3/4 гащи, с работни дрехи, нали, и така нататък. И сега набързо ще приключа въпроса. Искам да кажа, че няма да пропусна, нали, много е важно, разбира се, безспорно важно е, ще го кажа и него, състоянието на съзнанието. Нали, с какво съзнание и включително с каква оценка играем паневритмия. Дали за нас това е някаква каланетика ли там, аеробика ли, или, нали, това е една мистерия. Състоянието на съзнанието, дали играем един космически глобален танц или е някаква забава. Нали, това са изключително важни неща. Сега за всеки тук от събраните е ясно. Аз само искам да подчертая необходимостта от уточняване на основните елементи и приключвам с нещо. Значи за мене много повече е паневритмия само да крачиш с поглед настрани, с подходящото състояние на съзнанието, с белите дрехи, с изправеното тяло, с нали, съответната адекватност на ситуацията. Е много повече паневритмия без да правиш никакви движения са и ритмично в ритъм да обикаляш в кръга, отколкото ти да изпълняваш всичките упражнения там, как си възприел на десен или на ляв крак, ли тъй, ли тъй, или иначе, обаче, нали, с някакво изгънато тяло, с някакви крачки неадекватни, с някакви мисли с поглед забит земята, с някакви мисли съвсем настрани. Тоест искам да кажа, че и за нас самите, дори които, нали, отдавна сравнително упражняваме нещата, но още повече като методика на обучение е изключително важно, според мене, споделям с вас моето мнение, да се отделят изчерпателно, детайлно тези основни елементи и на тях да бъде подчинена както методиката на преподаване, така и всеки да си го има едно на ум, да, кои са основните елементи. До тук по този въпрос ще приключа. Няма отзиви, нито критични, нито положителни. Да. Направо съм подозрителен, че няма нищо против никой. Наштрек съм, че няма... Да. Не, шегувам се. Първо на пръсти, той е много уточнено, нали? Сега, той е моето предложение да го опитате, нали? Няма го описано, това е микроелемент. Микроелементи е следващата ми тема и въпросът ви пък е хубав преход. Нали, микроелементи са те елементи, които не противоречат с описанието на упражненията, но могат да бъдат изпълнявани по
нали, различни начини в рамките на той, което е описано. Сега крачката, не знам, ти, Жоро, ти каза, че нещо трябва да е прав краката, или? Ама колко да е прав? Изцяло. Не, не да е прав. Нито да е наляво, нито да е надясно. Тоест, нито да е навътре, нито да е навътре. Да. Това е. Ами... Да, да, хубаво, хубаво. Не, ще го потърся, но мисля, че в рамките на този описание може да се побере петата съвсем леко навътре. Той е микроелемент, който, нали, няма да противоречи на... Може да вметна нещо? Да, да. Всъщност, ви знаете, че всеки пръст е свързан с различни. Да, да, да. И ако ние тръкваме, както ни говорим на цял ден, принципно да правим, отиваме към първи, втори пръст едно. Малко това, което казва, той вече ще има друга посока на втори, трети пръст, където се действат други енергии и други планети, нали, защото съответстват също с различните планети. Така че това е интересно. Да, при нас балет и гимнастика. Да, и аз мисля, че то не е случайно, не е случайно така просто наложено и то толкова последователно, нали, да, последователно едновременно и в, нали, и спортната, и художествената гимнастика, и в балета, и в танците, това е походката и тя мисля, че не е случайно. Най-малкото го опитайте, най-малкото го опитайте, нали, всеки да, да, дори да не е съгласен, ще има една... Опитно смятам, че която заслужава внимание. То ми всъщност вчера, като правихме на тясъка, да, така че никога не стъпва направо, всеки стъпва леко навън. Mm-hmm. Това е, че ни трябва да се стремим да вървим да право. Това трябва да не е такова. Сега право, при той, което предлагам аз, палеца отива, се изнася по-напред, иначе се изравнява. Да. Да, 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 е. А може ли пак да кажа нещо, защото пак е тайна, но точно е никой. Да. Така че да се случи това, което ти казваш, принципно, точно това тук се случва първо в таза. Да. Значи, ако аз постегна таза, директно тук се отваря и ми, ми отива петата навътре, разбираш ли? А тази походка, понеже по-естествено на хората да са по-отпуснати, тук си седи свободно по никакъв начин, когато не бъде стегнато, отпуснато и кръка ми идва така. Но аз като го стегна, тук леко всичко се обръща, вижте, петата се обръща, естествено. Да. Тоест обикновено човек малко, кой е по-стегнат, тук се отвори. Е, няма чак толкова. Да, нужда, да, да, това се получава. Да. Пак от тази час и произлиза това движение. Да. Не, аз тук само го маркирах хората, като... Хората така, нали? Да. Не ще да правя, нали, голям това въпрос. Това само го маркирах като... пример за микроелемент, нали? Пък сега ще премина по същество към микроелементите. Само да се намеря бележките тук, да видя къде почваха те. Най-ги нямам си бележките тук за микроелементите, ама те не ми са и толкова. Да, задължителни. Така, искам да направя, пак ще започна с една аналогия с музиката, която е съвсем близка територия, разбира се, до паневритмията, до танца. Всички сме слушали една и съща музика в изпълнение на начинаещ и в изпълнение на майстор. Свирят едни и същи ноти, Иво ще каже. Един и същи ритъм, всичко им е точно, но едното е майсторско изпълнение, а другото, нали, си е изпълнение на начинаещ. Остава си, въпреки че ако ги измерим там е на метрономи, на, по каквито и параметри, те ще са, но едното е... разликата става с едни с микроелементи. Майсторската музика от музиката на начинаещи прави разлика с едни микроелементи. Съществува такава дори микротонална музика, където, нали, 12-те полутона, на които се дели гамата, тук не съм специалист, може някъде да съм неточен, нали, имаме 7 степени, от тях се получават 12 полутона и в микротоналната музика всеки полутон се дели на 100 части, наречени 100 цента. И всъщност майсторската музика от ученическата музика се различава именно в сферата на тези
микроелементи. И по същия начин, е очевидно, нали, за хората с око, че има майсторска игра на паневритмия с посланието, хармонията, прави ти удоволствие да гледаш, нали, има друга, по-грубичка, по-отблъскваща, по-елементарна, по-примитивна. И аз искам да поставя въпроса за микроелементите, които всъщност отвеждат игрането на паневритмията на едно по-високо ниво, нали, като по-високо ниво, то има, нали, много измерения, но може да го обобщим като едно по-високо психоенергийно ниво. Нали. Удовлетворението е много по-голямо, ако човек успее да играе майсторски, така в кавички казано, нали, или ако играе така начинаещо, нали, в дървено, ушким точно, обаче той човек няма връзка. Нали, няма връзка с паневритмията, не се получава тая динамика. Според мене, тук споделям с вас, има такива ключови микроелементи, съвсем малки детайли, които отключват това по-високо ниво, да го наричам най-грубо, нали, майсторското играене на паневритмията. Сега ще почна с... Аз само три ще спомена от тях, нали, нямам... По принцип днеска не съм имал намерение, както казах, да бъда изчерпателен, последователен и системен, само да създам една идея. Нали, то може да се направи аналогия и с оперното пеене, но мисля, че ви вече достатъчно така ви създадах идея, защото при оперното пеене, сега, които имат някаква представа, тук съвсем дребни детайли в напрежението на мускулите водят до майсторския тон. Ама микродетайли са. Нали, той учителя дава една оперна постановка, така на лицето специално, тя, нали, постановка цялостна, но на лицето специално той казва, певеца трябва да, лицеизраза му да е си едно, че мирише една ароматна роза, и така с леко разтворени ноздри. И само едно, нали, аз имам съвсем малък опит, само едно затваряне на горната устна вече потъмнява и огрубява звука много. Едно издигане на горната устна отпуснато вече просветлява звука и позволява да се вземат, нали, височините с лекота и с чистота. И по същия начин паневритмията, нали, си има такива микроелементи. Тук моето изказване по микроелементите е по-скоро апел всеки в своята игра, нали, да се опита да повиши разделителната си способност и да види къде има възможности с съвсем микрокорекции да постигне една значително по-висока психодинамика, психоенергийна динамика. Сега ще започна с нещо по-очевидно. Нали, това е упражнението АУМ, което е там на границата между микро и макро елементите, но, нали, ще бъде за пример. При упражнението ум, нали, е описано, че крака трябва да се повдигне, задния крак, нали, да се повдигне леко нагоре в последния так всъщност. Сега не знам защо... Моля? Да, последното време на так. Сега не знам защо, нали, масово се играй с, което аз ще го нарека, за по-грубичко ще го нарека така, за по-голяма яснота и за да обърна внимание, с един кът се играй назад. Нали. Според мен е по принципите на учението и на паневритмията, както е описано упражнението, аз съм го проверил на себе си и така искам да споделя и да ви предложа да го опитате. Упражнението може да се играе по този начин. Значи в последния, там последното време на такта, просто изместваш тежестта си напред и тогава крака се отделя. Ето вижте тази фигура, нали, устремена нагоре с погледа, с ръката. Този устрем, нали, няма място то скъч при него. Просто продължаваме устрема и той, както е в учението навсякъде, висшите идеи, те са прагматично свързани. Той ни позволява да отлепим крака от земята и да можем да го преместим, нали, най-естествено напред. И този последен устрем
с погледа нагоре, нали, съвсем различно упражнението от това. Да гледаш земята и да фърляш кърч. Нали? А съвсем различно е с погледа нагоре. Последен устрем правиш да се отлепиш от земята де-факто. Сега знам, че нарочно подсилвам малко комичния елемент, но да се осъзнае, че дребни неща водят до... дребни разлики водят до големи... Аз виждам, че нали, хора, които са с опит, тези неща са им ясни. И аз не ще да откривам нещо ново, просто се чудя как да стане по-разпространено. Нали, повече хора да го осъзнаят. Да. И в този смисъл, нали, използвам малко такива по-комични елементи. Сега на още два елемента ще се спра. Един е при играта на запознаване. Трябва да ви кажа, сега може и само при мене да действа така, ама много голяма разлика дава. Просто магическа разлика дава при запознаване. Горещо, така най-братски ви съветвам да го опитате. Става дума за следното нещо. Нали, изходното положение е така, ако не се лъжа. Вижте, ще кажете по-компетентните. Зависи на къде. За мен е обратно. Смисъл? Зависи на къде се пише. Да, така, ама говорим, нали... Да, то е така всъщност, да, защото аз едновременно играя мъжката част, пък към камерата, нали? И то как ще стане, чакай сега. Нали, така трябва да съм тук. Тази долу е реката, която е посока за пише. Да, така. Значи за мен има много голямо значение, ако се играе по друг начин от разпространение. Разпространение начин е от тука, нали, и така. Едно съвсем микродвижение, което изнася ръцете нагоре, смисъл симетрично нагоре, нали, както сме почнали от тука, другата ръка също трябва да отиде по-нагоре, нали, симетрично го движим. Като симетрията смятам, че може да я вземем като принцип в учението, нали? Че... Закон. Да, да. Закон идва от един от седемте принципи. Да, именно. И вече от тая височина, тогава се получава едно съвсем друго движение отзаде. Ето е това нещо. Значи, единия път го играем, както популярно, обикновено се играе от тука, така. И е много по-дървено и ниско енергийно, отколкото ако преминем от тука и вече от тая височина разгърнем, значи получава съвсем друга енергия, съвсем друго приемане и трябва да ви кажа, ефектът е изненадващ. Тук последно на мусала, на хижа мусала играхме с една сестра. Не можете да си представите каква детска радост нахлува във вас. Не можем да се въздържим, да се смеем. И нали, определено беше от... аз не за първи път го играя така, но последно беше, нали, много силно, там имаше едни микротактове се получиха. Просто споделям ви да го опитате, просто го опитайте, ще го приемете или няма ли, но дори да го отхвърлите, ще се струва да го опитате по този начин изиграно, от високо, после се пускат ръцете, нали, и така едно разтваряне се получава. Една много по такава мощна динамика, определено много по-мощна динамика. Така, и с един последен микроелемент ще завърша. Той пак е така малко граничен, нали, микро-макро, но това е от пентаграма, нали, когато се движи лъча. Най-различни кръгови се правят, нали, тук малко ще запея сега, няма да търся помощта на цигулката. Нали, ето вече. И няма да пея, само ще кажа и демни, светозарни лъчи. И сега има различни кръгове в различни тактове. Нали? Според мен е очевидно, първо, че музиката го прави очевидно, че вдигането е когато стъпиш с десния крак и даже той прави една опора, нали, за изхвърлянето на ръцете нагоре. И ще споделя с вас моето прозрение, че учителя е имал предвид той, което
знаете повечето от вас какво е протуберанс на Слънцето, нали знаете? Слънчевата активност се изразява физически през едни изригвания на огнена плазма на, там на десетки или на стотици километри нагоре и тези протуберанси имат абсолютно същата динамика, както при движението на слънчевите лъчи. Значи отдолу се издига тясно нагоре с едно забавяне и слиза надолу така по-широко. Да, да, да. Радвам се, че нали, при утвърдени танцори намирам разбиране лесно. Съвсем друга енергетика се получава на слънчеви лъчи при това изпълнение. Значи, от тук ръцете тръгват малко нагоре, нали, повдигаме енергиите, през чакрата ги изхвърляме нагоре, горе задържаме малко и то е в абсолютна хармония с музиката. В абсолютно, вижте се убедите, като го опитате. Да, извинявай. Да, да, да. Разбира се всичко. Един такъв резултат е възоснова на нещо, което не сме направили да се случи така. Тоест физически не сме направили. Тоест по-лесно е. По-лесно е човек. Аха, да, да. Значи много по-трудно се да чува сякаш по-бавно движение. Да. Да, съгласен съм, да. Да, съгласен съм. Съгласен съм. На хората има по-лесно. Правда го хоп. Да. За това се получава също. Да, другото е доста трудно наистина. Изисква усилие. Да. Доста голямо усилие. На едно място как се дига. Но важното е да има нали, осъзнаване и всеки да прави усилия в правилната посока. Нали, аз не казвам сега, че... Да, да. Да, да, аз съм сигурен, че хората с повече опит и повече будност тези неща ги знаят. Нали, аз просто заедно с всички тези хора търся начин как това да стане по-широко достъпно като съзнание. Да, от... Да. От тая гледна точка, да, от тая гледна точка, да. Тя, всяко упражнение има много измерения. Ами, това е, значи аз искам да обобщя цялостното си изказване. Говорих, нали, казахме, връщаме се назад към основите, говорихме за избора на място, говорихме за основните упражнения, прескочихме стандартните упражнения, които, нали, те са обсъждани много, ще продължават да се обсъждат. Аз там не съм компетентен, не съм чел източниците. Казах ви, заложих на моя по-необичаен поглед по стечение и на обстоятелствата. И след като прескочих на стандартните елементи, нали, които са по-ясни, нали, обърнах внимание и на тъй наречените микроелементи, както казах аз, ключове към едно по-високо ниво на психоенергийна динамика. И това е, което исках днеска да споделя с вас, с надеждата, че нали, всеки ще получи нещо и в последна сметка ще има някакъв резултат, който зрим, незрим, но ще има резултат, нали, те някои неща. Ами... Боря ще да кажа. Изключително свеж такъв полет. Първо в семинара, той е варненец, но както споменава в началото, бяхме в по-малък състав. Той от известно време, 20-на години... Да, така... Бях се дистанцирал и това ми дава и по-особения поглед върху нещата, защото не съм въвлечен в текущите... Да, така че това е ценно от една страна, че е автентично, нали, в негов стил. Той показа собствен стил, но второ, той вече някакси е асоцииран към този семинар и към семинаристите, както да, така малко... За него съжаление. По-такава поръка. Искаш скоба да отворя върху семинаристите с една препоръка. Ами, хубаво е, значи ние се разбираемо се обличаме по наукообразните термини, нали, харесвани конференция, харесвани семинари, но аз лично аз
нали, не го приема и като критика, споделяме се тук. Бих го нарекал братска среща или братско обсъждане за, по въпросите на паневритмията. Семинар, конференция, симпозиум, това ни първо, че не извежда в една интелектуална сфера, второ, че на дистанцира един от друг и наистина, че в тази атмосфера може да постигнем нещо, което в друга не бихме, но цената му ще е скъпа. Висока ще е цената му. Ще развалим братската атмосфера, братските отношения. И по принцип, нали, то е въпрос на, как да кажа, на и на национална отговорност да бягаме от тези чуждици, защото тези чуждици, например, симпозиум, знаете ли какво значи? Банкет. Симпозиум значи банкет. Конференция значи среща. Да, естествено, да. Но може да му кажем софра, братска софра, нали, вместо симпозиум. Ще е по-разбираем. Значи с чуждиците са, извинявай, че въпросът е важен за мен, съвсем малко, знам, че съм просрочил. С чуждиците ние първо се дистанцираме от своите корени, от себе си. Нали? Защото всеки знае какво е софра, макар че е турцизъм. Симпозиум е съвсем друга тема и ни влиза под прагово. С чуждиците се дистанцираме от езика си, от себе си и нарушаваме още повече пък и братската атмосфера, защото не извежда в тези научни, в тая научна атмосфера, в тези научни отношения, които са отчуждения, съперничество и така нататък, и така нататък. И могат да наподведат много, нали, тези амбиции за... Нека ви кажа една дума, само защото това също е важно. Защо избрахме думата семинар, да. Да, влязахме, да. Ще ти даде думата. Нали? Значи на този семинар, между другото, няма човек, който да не се е изказал, откакто ги правим, който да не се е приобщил и който да е бил дистанциран. Поне аз такъв спомен нямам. Самият ти си пример за това. Първо. Второ, думата семена или семена, тя е латинска дума, или от една красива дума, която на български се превежда разсадник. Разсадник. И ние съвсем умишлено тази дума идва от семен, която е, знаете, тя е със славянски корен и има във всички славянски езици. Семен, от семена. Тоест ние тук, както брата, между другото, много удачно, дали своя стил и начин, той посажда нещо в нас. Така че, мисля, че е удачна. Въпреки, че действително има малко високопарност в него и някакси връзка с това, но ние още в първия семинар уточнихме това, че ще разчитаме на разсадника, на тази българска хубава дума, която ни е позната. И още веднъж ще ви благодарим и трябва да дадем... И аз благодаря, да. Разсадник е много нещо. Разсадник. Ние сме един разсадник. Благодаря, да. Това не сега ли ще